Добро утро с посветил нас в 8 сутринта. На косъм от трагедия в Русенско. Пожарникари спряха течна газ от цистерна на гарата в Борово. Районът е бил отцепен от полицията. Движението на влаковете временно преустановено. Каква е ситуацията към този час? Ще научим сега от репортера ни на място Теодор Стамболиев. Добро утро! Добро утро! Ситуацията тук е спокойна. Първите пътнически влакове отпътуваха към Русе и към Горна Оряховица. В момента градът се събужда и повечето от хората дори не са знаели какво се е случило. Но тук, в района на гарата, защото тя се намира в абсолютния център на града, зад мен е площада, административните сгради, читалището, магазини и други сгради, както и жилищни. Не е било така. Снощи близо 300 души са били евакуирани от домовете си и се е наложило да престоят навън или при близки повече от 2 часа, докато цистерните на този влак с 16 цистерни бъде евакуиран към Горна Оряховица. В момента, отново казвам, тук ситуацията е спокойна, но вижте какво казаха хората от района. Дойде полицията към колко беше, 7 нещо. Казаха евакуирайте, взимах децата, жената, дъщерята, бабата и ги закарахме в другата къща. Ми имаше влак, ама нищо не сме, нито сме усетили мирис на газ, нито нищо. И той знам аз. Да ви кажа честно, сутринта научих по новините, аз даже не знаех, аз живея в другия край на града. И често минават, наистина. Товарни влакове с газ, пропан бутан, това е всеки ден. Най-често, най-много се притесняват тук хората, които живеят покрай гарата. Трябва да си има с машиниста специалист човек по тези цистерни там, да отстраняват бързо авариите. Както разбрахте, хората тук приемат нещата вече съвсем спокойно, но ние ще потърсим отговора и на различни институции за това трябва ли от тук да минават и спират такъв вид влакове. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор Стамболиев, за предотвратената за щастие трагедия в Русенско. И към картината на разпространението на коронавируса в страната. 1959 нови случаи на заразени отчита единият информационен портал днес при направени 6113 PCR теста. Това означава, че малко повече от 32% от тях са положителни. Излекуваните през последните 24 часа са 2575. В болница остават над 7000 пациенти, 570 от тях са в тежко състояние. Починалите за деня са 191 души. Очаква се днес да стане ясно дали ще бъде удължен срокът на действащите противоепидемични мерки до края на месец януари. По предложение на здравния министър и щаба те трябва да останат в сила, за да бъде намален натискът върху здравната система. Предвиждат се и изключения, като връщане на учениците от 1 до 4 клас в училище от 4 януари, отваряне на детските градини и яслите, работа на културните институции с капацитет до 30% и до 50% заетост на местата за хранене към хотелите с въведен вечерен час до 22 часа. Все повече европейски държави се готвят за началото на масовата вакцинация на населението срещу COVID-19. Германия планира то да започне на 27 декември, в случай, че вакцината на Pfizer и BioNTech бъде одобрена на 21-ви, както се очаква. Страните от Европейския съюз вече изявиха готовност да започнат имунизациите едновременно, но не всички членки на общността са готови това да се случи. През последната седмица на декември трябва да започне вакцинацията и във Франция. Това обяви премиерът Жан Кастекс. В рамките на първите между 6 и 8 седмици от началото на кампанията ще се вакцинират приоритетно възрастните хора, тези от други рискови групи и здравни работници. А в Съединените щати, където от понеделник е достъпна ваксината на Pfizer, очакват до дни да бъде разрешена употребата и на другата американска разработка, тази на Moderna. Джо Байден, който трябва да встъпи в длъжност през януари, ще се ваксинира през следващата седмица. Планът на избрание за президент демократ е в рамките на първите 100 дни от мандата му да протече масова имунизация, а Съединените щати са най-засегнатата от вируса държава в света. Заразените там са около 17 милиона, а жертвите 308 хиляди души.
Китайската космическа капсула Чана Е-5 успешно се приземи на Земята след мисия до Луната. Апаратът имаше задачата да донесе 2 кг лунни проби и след 23 дни в космоса тази сутрин се приземи в Монголия. Китай е едва третата държава в света след Съединените щати и Съветския съюз, която е донесла материали от Луната. За последно проби от нашия спътник са взимани през 70-те години на миналия век. На финала любопитен сюжет от съседна Турция. 14 овце, кози и 3 агнета штурмуваха сградата на общината в град Невшехир. Безпризорните животни бяха забелязани от охранителни камери, а общински служители се оказаха принудени да тичат след стадото в опит да го изведат навън. Комичната ситуация продължила няколко минути, след което овцете били заловени и предадени на стопаните си. Остава загадка само как са стигнали от покрайните на града до общината и защо са решили да влязат именно там. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Днес ще духа слаб до умерен вятър от запад-северозапад и видимостта в западните райони на Дунавската равнина и в Горно-Тракийската низина временно ще се подобри. Максималните температури ще са между 6 и 11 градуса в югозападните райони, където ще преобладава слънчево време до 13. До събота времето ще остане почти без промяна. В много райони, в равнините, низините и котловините ще има трайни мъгли. Около и след обяд, както и в планините и планинските райони, ще има и слънчеви часове, като повече ще са те в петък. В неделя и понеделник се повишава вероятността за слаби превалявания, предимно от дъжд, които с очакваното застудяване в Северна България е възможно да преминат в сняг. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!